проблеми, нека да се насладим на прекрасната музика на нашите композитори европейски, на Йохан Штраус син, на Йохан Штраус баща, на Йосиф Иванович, на Панчо Владигеров и да бъде светло и щастливи да бъдат предстоящите празници. Пред нас ще е Валентина Табакова, която ще отиде концерта с много точно рапсодия Варта, наистина българска рапсодия. След това ще имате удоволствие, което има поканени. И знаете неща, да състава на Мария. В състава Мария Тодорова, Гергана Маринова и Стела Томова, нашите солисти. Част от концерта. Заповядайте. Може би, тук ми могат верни спъдници, че е редно да благодарим на тези хора, за които благодаря на този концертен факт. Това са княз Владимир Баланов, моя сънормалност, Павел Секреш, Павел Голанов Стоянов и разбира се, най-сърдечни и най-голежни благодарности нашето домакин от Националния исторически музей и лично неговия директор професор доктор Жан Димитров. Здравейте, приятели! Благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви, че сте с нас на нашия пръв коледен концерт. Както каза колегата, това е организацията е създадена от науките на двете княжества с помощта на Боянския клуб на интелектуалците. Пожелавам на всички приятно изкарване, коледа на вас, на семействата ви и успех през новата 2016 година. Аз мога да кажа, че за по-голямата част от българското население, от населението на света, 15-та година е била доста трудна. За мен и за колегата това са паметни години, защото ние не се познавахме. Аз не запознах българската телевизия, двама българи по съвсем различни пътища успяха в тази година да създадат и организират две свои държави и те вече няма да са на световната карта. Така че в момента пред вас стоят двама българи, които мисля, че нещо са направили. Дай Боже, това, което са направили, да го взаимим. Благодаря ви. И преди да почнем музикалното изпълнение, имаме честа да връчваме наградата на Дунска Златна венец за заслуги на журналистката Младена Германова. Съвсем носим Златния венец на Академията. От тук нататък всичко е музика.